Това е предаването Хитове в мрежата. Наживо сме до 17 часа с повторение в 21 и в 8 сутринта. Сега ни предстои едно изключително забавно и интересно предаване, което ще направим с колегата Красимир Панчев, който е автор на новото предаване по телевизия България 24, Автомаратон. А освен това, той е и собственик и автор на свой сайт Автосалон.бг, където също може да следите интересните неща, които пуска. Здравейте! Здравейте! За мен е удоволствие да дойда във вашата телевизия. Сега, тъй като ще говорим за марки коли, не можем да избегнем това. Бих помолила колегите да пуснат една заставка продуктово позициониране, макар че ние няма да продаваме никакви коли, не го правим с рекламна цел, а просто ще дискутираме проблемите с автомобилното производство, но нека да сме коректни за всеки случай. А да пуснем и шапката на Автомаратон на новото наше предаване. Автомаратон. Новости от бъдещето и разкази от миналото. Адреналин. Динамика. Скорост. Това е Автомаратон. Предаване за автомобили. Когато измисляхме тази начална шапка на предаването, решихме да сложим този динозавър така като една шега. А сега се оказа, че ние трябва да говорим за стари коли отново в България. Ами, какво България, ще стане с старите коли? Ще ни спрат ли възможността да караме? България е една от европейските страни с най-стар автомобилен парк. Даже някой казва, че сме на последно място. Бих се изненадала, ако не сме на последно място. Това се получи, тъй като поради невисокото заплащане за труда в нашата държава. Знаете, че по доходи сме също на задно място и хората са изправени пред избора, за да имат автомобил, да купят нещо втора ръка. Има специални борси във всички големи градове, които продават автомобили втора ръка, но на практика се получи така, че българинът изнесе от България и докара от света и докара в България целият стар автопарк на Европа. Да. Сега, обаче ние видяхме на автосалона, който беше от началото на месеца, ослепителни автомобили. Тоест, на практика, производството на коли си се така развива много бързо, независимо от кризата. Така ли? Това е така. Въпреки, че в Европа има за 11 месец спад на продажбите на автомобили. Има 6-7 страни, при които има ръст на продажбите и една от тях е България. Това е изненада. Да. И най-интересното, че до март месец, 3 поредни месеца имаше ръст на продажбите в България. Но за нашия малък пазар и за тези ограничени количества, които се продават у нас, това не представлява нещо кой знае какво. Нека да покажем малко картина от автосалона, макар че ние правихме цели филми за автосалона, който беше тази година в София. През това време, Краси, аз бих те помолила да коментираш световното производство на коли, пазара как се развива. Кои са най-големите производители вече, като тенденция? Значи, в последните 2 години индустрията беше силно засегната от COVID-19 и бяха ограничени много от производствата в Европа и по света. Получи се така, че търсенето на моторни превозни средства спадна и остана ограничено за нови автомобили.
Пандемията причини недостиг на компоненти, което се отрази отрицателно на автомобилната индустрия. Поради нередовните доставки за това, че много предприятия спряха заради ковида, спадна производството на полупроводници и чипове за автомобилите. Чиповете за автомобилите, това са мозъка на автомобилната електроника, без която не може нито една марка автомобили. Получи се така... Къде се произвеждат чиповете масово? В Китай ли? Чиповете се произвеждат главно в Китай, но сега вече се предприеха и ходове да се разкрие голямо производство в Европа. А в кои страни? Естествено, това са водещите страни производители на автомобили. Франция, Германия, Холандия, Норвегия също имат интересно развитие на пазара. Автомобилните компании, доставчици, обмислят как най-добре да развият местно производство, за да се измъкнат от зависимостта на производство в други по-отдалечени държави, главно Китай. Как се отрази войната на автомобилопроизводството при положение, че войната дойде след COVID-кризата? Ами, като допълнение към COVID-кризата и липсата на чипове, за Карпак дойде и войната в Украина. Най-интересното е, че голяма част от сноповете, окабеляване за автомобилите се произвежда в Украина. Вече не се ли произвежда? Произвежда се, продължава се. Но много от заводите са разрушени. Поради войната е спряно производството и вече Украина не може да доставя нужните количества на западната автомобилна индустрия. Другото, което е, например, Русия с тези санкции, които се въведоха срещу нея, се затрудни в износа си на никел и палади, които са два метала и други редки метали, които се ползват в производството на каталитични конвертори, така наречените катализатори в бензиновите и дизеловите автомобили. И всичко това доведе до спада на производството в Европа и не само в Европа, и дори някои производители спряха за известно време. BMW затвори заводи, Volkswagen затвори заводи. Добре, знае ли се колко е този спад? Да, знае се. Значи, аз вече не знам дали казах, в Европа спада на продажбите на автомобили в резултат на всичко това, за което говорихме комплексно, е за 11 месец този спад в Европа. А какъв процент? Имаш ли представа? Да. Значи, през май 2002 година регистрациите на леки автомобили в Европейския съюз са спаднали с 11,2% до 791,546 единици автомобили. Регистрациите на леки автомобилни за четирите ключови пазара в Европейския съюз отчитат двуцифрени загуби в някои страни. Например, в Италия спада на автомобилните продажи с 15%, в Испания с 10,9%, в Германия 10,2% и във Франция горе-долу пак толкова 10%. Сега, на фона на това обаче, в автосалона ти всъщност направи тези много интересни, хубави филми. В автосалона в София се показаха автомобилите на годината в Европа, в света. Нека да видим автомобила на годината в Европа, който е на марката Kia. И също след това автомобила на годината в света на марката Hyundai. С какво са забележителни тези два автомобила, защото те очевидно трасират бъдещето? И двата автомобила са електрически автомобили.
Автомобилът на годината за Европа е на марката Kia и се показва за първ път у нас в неговата моделна гама 22-та година. Иначе автомобилът Kia EV6 е въведен през март 2021 година и е първото специално предназначено за Kia превозно средство, разработено на електрическата, на новата електрическа платформа, на която е разработен и Hyundai. Hyundai и Kia са един конгломерат и са два свързани производителя. Можем ли да покажем тези коли или аз да ги покажа? Може. Добре, сега ще ги покажа, защото не сме това ги за автомобила на годината. Ето сега ще покажа Kia, как изглежда. Ето така изглежда. Тя всъщност е доста така популярна. Най-интересното е, че нейният дизайн е на корейци. Тя не е европейска разработка изобщо и двама корейци правят дизайна. Това е автомобила на годината в Европа. А сега ще ви покажа автомобила на годината, който е на света. Ето го. Hyundai. Това е Hyundai Ioniq 5. Сега, тези електрически коли всъщност са най-така впечатляващи, но и в целия автосалон има много силно увеличение на електрическите и хибридните коли. Те масово показваха това. Ние обаче можем ли да си ги позволим? Тези автомобили, за съжаление, не са много евтини, въпреки че има и евтини електрически автомобили. Тези автомобили, които видяхме на Международния световен автосалон в София, не са много евтини. Например, автомобила Kia EV е доста скъпичи, да не споменаваме цени. Да, да не казваме цени, но всъщност идеята е с тези електромобили да не се замърсява околната среда. Да. Но не става ли обратното с батериите, които са вътре, не се ли замърсява повече? Тъй като те няма как да се съхраняват след това и да се разграждат. В последните две години много и автомобилни производители и други компании създадоха предприятия за рециклиране на автомобилните батерии и повторно използване на компонентите, които са заложени в тях. Лити, катоди. Въз основа на това се получават суровини за ново повторно производство на такива батерии. И дори ето и наскоро Volkswagen съобщи за откриване на един такъв голям свой завод за рециклиране на автомобилни батерии. Добре. Как обаче ще ни накарат нас, българите, да купуваме електрически коли, когато те са толкова скъпи, а батерията е почти стойността на самата кола? Точно така. Батерията е най-скъпия елемент в електромобила. Как ще ни накарат да купуваме? Има единствено две така привилегии, че можеш да спираш на синя зона без такса. И не плащаш данъци. И нямаш данък за колата. Но това не е достатъчно. Българина просто не може да извади такива пари. Значи това не е достатъчно наистина. И за разлика от България има държави, където държавата субсидира покупката на електрически автомобил, като изплаща част от цената на автомобила. И тук става дума за хиляди евро. И най-интересното е, че такива облекчения има в нашата съседка в Румъния. Какви са точно облекченията? Не мога да си спомня точно, но около 7000 евро отбива от цената държавата, като плаща на търговеца. Самата държава плаща. Да, държавата плаща. И какво още? Какви други стимули има? Други стимули почти няма. Освен по-евтината покупка на автомобила и привилегиите.
Но това са цялостни държавни програми, доколкото това съм чувала. Това е въпрос на държавна политика, която, за съжаление, у нас отсъства. И, те са с мащабни цифри. Говорим за огромно субсидиране. Има държави, където се отпускат от държавата милиони и милиарди за подпомагане на бизнеса с електрически автомобили. За съжаление, такава политика у нас няма. Вероятно, държавата ни не е чак толкова богата да си позволи такива неща. Богата е обаче да плащаме за вредни емисии и да спираме на хората старите коли. Сега, вместо да ги стимулираме хората да си купуват някакви по-екологични коли, ние създаваме трудности. А какво ще кажеш за тези станции, на които трябва да се зареждат? В доста европейски страни има политика на правителствата, която отпуска огромни суми за създаване на мрежа от зарядни станции съвместно с някои компании. Например, Shell вече има над 35 000 точки в Европа за зареждане, но това не е чак толкова, не е достатъчно. Английското правителство отпусна пари за електрификация. В Норвегия също. Норвегия, между другото, е пазар номер едно в Европа на електрически автомобили, където електрическите автомобили превъзхождат по продажби бензиновите и дизеловите. Да. Но за сега нямаме сериозни облекчения за собствениците на електромобили. За щастие, поне цената на някои електромобили, на които обаче по-специално няма внос в България, е сравнително ниска. Да, значи, сега ще поговорим за това. Кажи, колко са станциите за зареждане в България? Станциите не са много. Аз не съм срещал скоро данни, но може да поканим в едно следващо предаване така наречения Cluster Weekend към Стопанската камера, който води политиката в България за преминаване към електрификация. Наскоро имаше решение на няколко фирми, които са си поставили за цел да поставят 10 000, в най-скоро време 10 000 точки за зареждане на електрически автомобили в България. И има държави в света, където това е направо държавна политика. Да. Ето, например, в Съединените щати Байден прокара един закон, с който се субсидира инсталирането на зарядни точки на цялата територия на Съединените щати и отделно се подпомагат финансово производителите на електромобили. В такава програма Съединените щати не са имали досега и... Много интересно. Най-интересното е, че Байден върна Съединените щати в Паричкото споразумение за климат. Да. Тръмп извади щатите. Да. Сега, ще говорим за това, как може човек да се снабди с ефтин електромобил, но преди това, тъй като говорихме за Съединените щати, ще покажа и тези слънчеви автомобили. Ето тук сега една статия. Слънчев автомобил влезе в Гинес с нов рекорд за скорост. Сега, това, което аз виждам за слънчев автомобил, не мога да разбера... Да, това е един от автомобилите, които обаче не са масови, не са толкова масови. Значи човека сяда тук в тая малка кабинка. Това е по-скоро експериментален образец, защото, както се вижда, няма нито кабина, къде че превозва пътниците, нито могат да
Аз винаги ходя с един грамаден куфар. Къде ще се сложи жената куфара с обувките? За щастие има електромобили, които превозват 3 и повече човека. И дори има в Съединените щати една такава триколка Аптива, която на практика не се зарежда, защото тя е слънцемобил и през цялото време е изложена на слънцето, където се дозарежда батерията. Добре, тук виждаме панела отгоре. Нали? Това е също така. На същия това сериозно ли е като производство? Сериозно ли? Това, което видяхме, не е сериозно съвсем, но преди 2 дена излезе съобщение, че започва серийно производство Холандия на слънцемобили. Слънцемобилът се нарича Lightyear, светлинна година, и на практика 6 месеца може да не се зарежда, тъй като цялото купе на автомобила е покрито с слънчеви панели, които събират светлината и той се дозарежда, движейки се и в паркирано състояние. Това ще бъде първият сериен слънцемобил, който ще се произвежда в света. Започва производството вече, ще се появи окончателно ноември месец. И най-интересното е, че този автомобил... Ето, намерих една такава кола. Нека да видим дали може да се покаже тази кола достатъчно аз, може би, добре. Съм ето чел за една ней... такава. Само да го отворя. Ето така изглежда Lightyear, тази кола. Точно мисля, че това е колата, ето за която говорим. Ето тази е много маничка снимка, ще потърся още една снимка. Ето, така, това за е автомобила, за който говорим, е холандския, но за съжаление този автомобил е много скъп. Той струва над 220 000 долара, по което като цена се изравнява с едно нефтино Ферари. Ето я тук е цяла. Но радостното е... А къде са слънчевите панели? Това тук е черното отгоре, което е. Това е панела отгоре. Това е цялото, да. Това е панела. Тази кола не се зарежда изобщо? Ами почти не се зарежда, защото когато е паркирано и хубаво време, тя се дозарежда сама от слънцето. Въпреки че има и батерии... И какъв е пробега на такава кола? Пробега на такава кола... Приблизително. Е около... Над 300, над 300 мили, което значи повече от километри. Но интересно е, че тая кола има по-голям пробег от съответната Тесла и от съответния модел на Kia Niv. А най-интересното е, че обещават от тази марка, само преди 2 дена излезе публикация, че ще направят народен модел на тая кола, Volkswagen, който ще се зарежда с електричество и който ще струва около 33 000 евро. Което е съвсем нормално. Което цена. Е съвсем нормално за един автомобил. А кой ще произвежда тази кола? Ами, фирмата се намира в Холандия и е стартъп. Наскоро появила се фирма. Ясно, ясно. Наскоро появила се фирма. Сега, нека да отворим телефоните за зрители, ако имат желание да се включат в разговора. През това време аз ще покажа накратко едно руско филмче за Илон Мъск, който, знаете сигурно, се обяви като жесток противник на президента Путин. Нещо повече, той го предизвика на дуел. Сега ще ви пусна откъс от това филмче и ще продължим с Краси Панчев след това по-късно. И открыто осудил действия президента Путина. Он оказывает поддержку украинскому народу. И сейчас я расскажу, что именно сделал основатель SpaceX ради мира в Украине. 14 марта Илон Маск опубликовал в своем твиттере пост, в котором вызвал Владимира Путина на дуэль из-за вторжения в Украину.
Он подчеркнул, что это вовсе не шутка, а вполне серьезный вызов. Твит был написан на английском, но имя президента России Маск написал на русском, а Украина – на украинском. Президент Путин никак не отреагировал на вызов. Зато глава Роскосмоса Дмитрий Рогозин не промолчал. Он ответил Маску цитатой из сказки Пушкина «Ты, чертенок, еще молод». Почему Рогозин вдруг ответил на твит, который был адресован не ему? Дело в том, что Маск и его SpaceX уже не раз утерли нос Роскосмосу. Подробнее об этом и о том, как космические споры Маска и Рогозина повлияют на Украину, вы узнаете, если досмотрите видео до конца. Рекламата. Илон Маск заявил, что остановит Россию. Но каким образом? Прежде чем ответить на этот вопрос, давайте для начала проанализируем, каким образом происходящие в Украине события коснулись самого Маска. Основатель SpaceX и генеральный директор Tesla потерял свой статус ультрабогатого. Такой статус он имел, когда его состояние было больше 200 миллиардов долларов. Состояние Маска уменьшилось на 13 миллиардов долларов. Об этом сообщает издание Bloomberg. Теперь оно составляет 198 миллиардов долларов. По данным того же Bloomberg, миллиардер понес убытки из-за падения акций Tesla на протяжении 4 дней. Котировки достигли минимума с октября на фоне падения фондовых рынков по всему миру из-за ситуации в Украине. В целом Маск уже потерял 71 миллиард долларов в этом году. Экономический упадок произошел из-за геополитической напряженности в Украине и более агрессивных настроений центральных банков. Тем не менее, Илон Маск по-прежнему остается самым богатым человеком в мире, и он не перестает помогать Украине. Благодаря Маску украинцы не останутся без интернета даже во время боевых действий на территории страны. 5 марта президент Украины Владимир Зеленский позвонил Илону и поблагодарил его за поддержку. А именно за то, что он предоставил Украине доступ к Starlink, а также прислал грузовик со спутниковыми антеннами. Во время переговоров Зеленский договорился о доставке еще одной партии. Эти устройства позволяют выходить в интернет через спутники на околоземной орбите. Также обсуждались возможные перспективы в космосе. В январе Украина запустила свой первый спутник за 11 лет. Это Сега, кажи ни някои интересни подробности от историята с Тесла. Аз ще пусна след малко едни фантастични кадри за на начина на производството на колите Тесла. Най-интересното е, че Тесла допреди сделката на Мъс с Туитър беше шестата най-ценна компания в света. По капитализация тя беше на шесто място в света. Това е фактически стойността на компанията. А с приблизителна нетна стойност около 273 милиарда щатски долара, към април 2022 година Илон Мъск е най-богатият човек в света по класацията на Forbes. Какво се знае за неговия личен живот? Ами, много интересно е, че тоест, неговото име фактически е Илон Рив Мъск и е роден на 28 юни 1971 година. Той е основател и главен изпълнителен директор и главен инженер на SpaceX, известната компания, която изстрелва космически кораби. И дори си поставя за цял след години да цивилизова и Марс, да изпрати космически кораб на Марс. Ето сега виждаме кадри от това, от фантастичната техника, с която се изработват детайли на колата Тесла. Сега, той има ли... Чуваше се за някаква дама до него, жена му? Всъщност аз много не съм запозната. Значи... Чу се за някакъв скандал по женска линия? Мъск една стюардеса, това е стара случка от преди 6 години, обвини Мъск в сексуален тормоз, който той отрече. И
Милявдевът прие това като атака политическа срещу него и каза, че от тук нататък ще гласува за републиканската партия. Как една стюардеса може да преобърне политическия свят? Ами най-интересното, той каза ми, тази стюардеса, като е спала с мене и е правила секс, знае ли къде имам татуировки по тялото и по ръцете, на който въпрос тази стюардеса изобщо не могла да отговори. И Мъск... Така се успокои от това. Се успокои, въпреки че приятелка на стюардесата твърди, че докато тази стюардеса масажирала Мъск по време на полет с частен самолет до Лондон, той е докоснал крака и без нейно съгласие, разгорил се и поискал да спи с нея. Всичко това са измишльотини, разбира се. То не се знае дали са измишльотини. Ами там те, някои от тези богатите смятат, че всичко е тяхно. Така е, за съжаление така. Богатите са винаги така. Нека да чуем сега зрител. Слушам ви. Добър ден, госпожо Рудок. Здравейте. Здравейте на вашия гост. Много добро предаване. Аз такова предаване. Харесвам да ви кажа какъв е един случай. Преди имаше една телевизия, няма да я правя рекламата, също имаше отворени телефони. И един зрител се обади и каза, че неговия баща е имал тунингована жигула и с нея обиколил руска кола и я хвали, голяма работа, изминал 70 000 км. И аз казвам, господине, това е руска, но това е на заводите, това е лиценз на завод Толяте в Италия. Това е фиат, лиценз на фиат. Само, че я правят Русия. И той тогава вика, обръща към мен, господине, ще ви изпратя един пистолет, макар да се гръмните. Аз да съм гръмна, защото му казвам действителната истина, че това е от завод Толяте лиценз. Както се, госпожа Рудов и на гласа, искам да се, много искам да поговорим, дали ще му оставите. Сега, вижте какво става с Китай. Китай се отвори 1974 година. Аз помня, когато съм възрастен и е следа. Първата фирма, която влезе от Западна Европа, от Германия, Западна Германия, тогава това беше Siemens. Първите телевизори взеха да ги правят в Китая Siemens. И от тогава аз ги съда. И много хора, когато имам някакви спорове между нас, тали такива като мен колеги, непрофесионалисти или, аз им казвам, че Русия изостава с 11 години. Тоест, 74-75-та преустройство стана в Съветския съюз тогава. Нали? Точно така. Това значи и тия закъсяват 11 години. Аз сега представете си, ако Русия се отвори действително към свободния свят, 11 години къде ще бъде? А през това време да кажем, тия държави, дето се отвориха парано, те пък къде ще бъдат? И за колите ще ви кажа. Чел съм за колите, господина, може би знае, в изследване на НАСА, на Американската космическа станция за изследване, са постигнали предаване на електрически ток по безжичен път на 12 метра, някъде 13. Значи бъдещето ще бъде, те казват така, ток ще се произвежда от Слънцето, а Слънцето чрез антени ще има в автомобилите. Няма да бъдат спанели евентуално. Това първото е спанели. Това е, нали, това е сега пионерството. Но после ще бъдат по антенен път, ще се получава тока. След години, сега, аз фантазирам, не фантазирам, защо ме постигнато на 12 метра предаване на ток безжичен път, значи някога ще стане. Така, господин Панчев, ще ви вземат професията, като го слушам тази зрител. Ама не, той господин е прав. Даже някой... Нещо искам да кажа. Добре, кажете още маничко. Набързо, маничко. Но това е важно, слушайте сега. Я, госпожо Рудо, знаете тая зрител, когато редово се обажда, нали, Асенова госпожата, тя казва, че Ромка, как иска се нарича, нали? Обаче вижте какво. Те знае ли коя? Спомняте ли с тези хора? И само да кажа, защо 30 години не стигат България да стане демокрация? Защото има 30 години давност, госпожо Рудо. Вие много добре знаете. Защото давността не може да не дава да се връщаме назад. А вижте назад кои са били. Ани Младенова, знаете ли коя? Майора Ани Младенова. Да, знае, разбира се. Така. Другар Живков, чорапите му кърпели на връзката, но отделка имал и така. Слушайте сега лоша нещо. А знаете ли коя е Юлия Кръстева? Сигурно знаете. Зная, разбира се. Знаете ли какво каза? Че с отвращение била агент на държавна сигурност. И аз затова казвам на един водещ абонат телевизия, няма да я правя реклама, казах така. Аз карам Блад Мърсия с отвращение, Ян Паржоли с отвращение. И той каза, ама те май всички бяха членове тогава, не еди коя си партия с отвращение, ама се правят на русофили на ряка, крите за постове. Така че, нека да си помислят тези хора. И ако искат да ви кажа само кой е Петър Междуречки, Бешкот на София. Да, ясно. Какво каза, аз ви го четох, мисля, че и на вас Междуречки, какво споделя другаря Живков тогава с него.
Той казва така, Живко, когато ще западна Германия, като видял какво е там, защото и тук викат, нямаме заводи. Абе ти завод имаш, от завод до завод има разлика, от заплата до заплата има разлика. Така и всичко има разлика. И той казва тук, другия Живко, като видял какво е Федералната република, рекла, па тия са 100 пъти по-производителни от нас, бе. Те ще ни фалират. И тогава, и той на коментара прави така, това водещия журналист казва, че той казал, беше жив, Гоя Живков и фалира България. При фалита има до 89-та година България. А те прихвалени социализъм, те не могат да разберат, че пазарната економика, вижте какво прави Запада, Сингапур, какво правят малките държави, които са пазарна економика. Благодаря ви сега, благодаря ви, защото не трябва да ни остане малко време да говорим за Китай и за Русия. Точно за това сега ще говорим. В Китай... Предполагам, че би могло да се произведе скоро ефтина електрическа кола. Да. В която Китай, обаче ние вече, как ще стигне до тук? В Китай вече се произвежда ефтина електрическа кола от концерна Wuling Hongdang. Това е мини ЕВ. И през 2001 година Китай има най-продавания автомобил на своята територия, като успяла да утрои продажбите само от предишната година до 2002. Той е ефтин до 2001. И този ефтин електромобил струва само 3800 евро. 3800 евро струва този автомобил. Компанията производител е Joint Venture с General Motors. Ма да не става въпрос за тия малките. Чакай сега те са едни малки колички. Чакай сега да видим. Не. Тази много малка. Задвижването на новия модел е от 41 конски сили, за разлика от предишния, където е 27 конски сили. Да. Те са много малки снимки. Тя е много малка. Те са двуместни автомобили обикновено. Да. Тези ефтините китайски коли. И... Добре, нека да покажем тази малка снимчица, но все пак показва горе-долу. Искам да кажа и за Китай нещо повече. За какво става въпрос. Сега в Русия нещата как стоят? След като започнаха санкциите, чува се за... няколко марки, които са напуснали, ти спомена за тях, но с Рено какво стана? Те продадоха си бизнеса. Значи Рено, вторият пазар на Рено след Франция е Русия. Рено имаше завод в Москва, бившия завод Москвич, и притежаваше 68% от АвтоВАЗ Лада. След като Зеленски обвини Рено, че всички големи производители са се оттегляли, са се изнесли от Русия, Зеленски обвини Рено, че не реагира и продължава да си стои на руския пазар. Рено реши да се изтегли. Но всичко това струваше много скъпо на концерна. Например, АвтоВАЗ, който произвежда автомобилите Лада и е най-големият производител в Русия, собственост на Рено, беше купен от НАМИ института. Това е един научно-изследователски институт, където се правят автомобилни разработки за една рубла. За една рубла? За една рубла. Като, много скъпа тази рубла. Като Рено има право в следващите 6 години, без да уточнено на каква стойност, да си върне собствеността на Лада. Те може да пускат 1 милион рубли. За сега няма никаква информация, това се споменава само. Добре, възражат ли се в Русия старите марки? Ето сега чета за Волга и Победа. Аз, между другото, за марка кола Победа не знаех, че има такава. Има 59-та година излиза. Москвич ще ли да възраждат? Значи... Говори се ето тук в тази публикация за някакви производство, някакви опростени автомобили. Ефтини. Да.
След като всички големи производители световни се изтеглиха от руския пазар, Руското министерство на промишлеността взе решение да произвежда опростени автомобили без електрониката и компоненти, които се внасят от Запад и се вграждат в производства на западни компании на територията на Русия. Така се стигна до едно опростено производство, където електрониката е по-обикновена и съответно тия коли са по-евтини. Друсат ли много? Сигурно. Питам смисъл, че е за комфорта. Най-интересното, че в резултат на недостига на автомобили на руския пазар се дигна около 50% цената на автомобилите. И дори една Toyota пикап сега струва $220,000. Аз чета тук Toyota за 300 000 евро. 300 000, има различни модели. Да. Различни модели. Ето тук една... Toyota не се изтегли малко... от това са руския пазар. Грамадни суми. Значи повечето западни компании се изтеглиха от Русия, за да спазят санкциите, които бяха наложени от Европейския съюз и Америка. И в резултат на това Путин излезе с едно заявление, че ще национализира техните предприятия, които те оставят в Русия. Например, Мерцедес от конфискацията на неговото имущество и производство на територията на Русия би загубил около $2 милиарда. Рено също е на много голяма загуба, защото то държеше целия руски пазар с лада. Смяташ ли, че те биха могли да се върнат тези компании в Русия? Ами, има някои компании, които спряха просто поради недостига на части, без да закриват производството. Но има компании, които не се изтеглиха от Русия и това са главно корейски, китайски фирми. И дори след като кмета на Москва обяви, че в завода на Рено в Москва ще се прави, има идея да се прави отново Москвич, се намери една китайска фирма, която да достави платформа и шаси на нейни автомобили, въз основа на които да се прави производството в Москва, в бившия завод на Рено. Добре, ние трябва да приключваме сега. Аз за финал съм приготвила едно много забавно клипче, което е направено от репортер на Националното радио. За един дядо, който изобретил електрическа кола за 700 лева ще струва, мисля, че това е най-подходящо за българския пазар. Вижте го и след това ще обявим кога се излъчва автомаратон. Седиш отгоре и си отвънка. Вали, дуа, вее въз тебе. Аз всичко съм срезал. Е тая част е от количката и двигателщата. Ярко-червената. Как? Ярко-червената. Да, ярко-червената, тая доле. И другите червени са ги догодил горе-долу на тия цветове. Фарчета, свичко. Емблемата, подкова, емблемката, аз съм измислил крилцата. Ай, отдолу. Та емблемка ми е паднала нещо. Руска емблемка, майчета. Няма начин, просто да е друга и ярко червена от цветено. Подобно ако е. Това си едно чершавче такова, за да мога да оформи самата кабинка, да мога да е фиксирана. Виж, бавно се тръгва, не има го прекарал ще да бъде. Ето, тук, ето, по-свето, виж как върви век. Да, виж го, трябва по-свето. Много е маневрено, колко спира на место. Много пръщал е до плат. Много е маневрено, да. Моето джип. Значи в интернет няма да за друг да ме пусва. И така, автомаратон ще се излъчва всяка седмица, сряда от 17 часа. Събота от 12 и понеделник от 10 часа ще направим опит и да мине на живо с зрители. Точно така, аз имам идеята да поканим известни фигури
в автомобилния бизнес и свързани с автомобилизацията в България, както и лекари, да поканим някой от, примерно от Агенцията по безопасност към Министерство на транспорта, дори защо да не поканим... Не издавай всичко. Добре. Благодаря ти, че беше гост днес в Хитове в мрежата. Благодаря и на вас, че бяхме заедно. Утре отново в 15.